метод. Съвети. Проучване. Отделете време за провеждане на задълбочено проучване на тенденциите в индустрията, цените на конкурентите и очакванията на потенциалните ви клиенти. Това знание ще ви помогне да разработите добре информирана ценова стратегия. Качествена работа. Концентрирате се на представянето на висококачествена работа, за да оправдаете тарифите си, да привлечете клиенти и да поддържате силна репутация на пазара. Този фокус върху качеството може да доведе до повече препоръки и поръчки. Подходяща стратегия за повече доволни клиенти е да давате повече, отколкото сте обещали. Този подход може да има няколко предимства и недостатъци. Ето и някои предимства. Повече доволни клиенти, изграждане на доверие, гъвкавост, положителна репутация. Ето и недостатъците. Нереалистични очаквания, ограничени ресурси, повече финансови разходи. Разглезвате клиентите си и клиентите ще очакват същото и със следващия проект. Като това може да бъде ефективна стратегия за повишаване на удовлетвореността на клиентите, изграждане на доверие и разрастване на бизнес. За да се гарантира устойчив успех обаче е необходимо внимателно да се обмислят очакванията, разпределението на ресурсите и финансовите последици. Подобряване на уменията. Непрекъснато подобрявайте своите умения и предлагани услуги, като сте в крак с новостите в индустрия. Посещавайте обучения и работете в мрежа с професионалисти. И всичко това ви помага да защитите вашите цени. И финален съвет. Винаги работете първо за себе си. Това е последното, защото може би е най-важният фактор. Работете първо за името си и тогава името ще работи за вас. Развивайте себе си. Нека хората знаят името ви, а не само компанията или агенцията, за която работите. Вашето име, вашият опит, умение за решаване на проблеми, визия и мнение са най-ценните инструменти, които имате. Благодаря ви за отделеното време и приятно създаване. Бай. Окей.